Здравейте! Ако добре си спомням, последното клипче, в което си направих тази пратичка, беше по случай 1000 абоната. Сега станахме 2000. 2000 човека са решили да се абонират за моя канал, за моето творчество. Помня първият ми клип. Помня втория, помня третия. Четвъртия вече не съм сигурен. Но помня, когато качих няколко клипа и още втория, третия клип набра около 2000 гледания. Беше където си пръсна колата. Не мога да повярвам. И малко след това започнаха и първите коментари. И някой от вас, ви знаете кои, помнява. Ако не помня, влизам и си гледам и си проверявам. Но не мога да повярвам, че за 3 години 2000 човека харесват моя канал. Така че, благодаря ви. И по случай, моята благодарност естествено. Време е за томбулка. Опа. Ще раздавам останалите шапки. С логото ASMR. За да участвате в томбулата, просто напишете коментар под това видео, какъвто и да е, и после пускам коментар, така търсачка за коментари, която ще спре един коментар, но няма да е един, ще раздавам няколко шапки, 4-5, може би 5, то май толкова сме останаха. И така, който иска да участва в томбулата с шапки, по случай 2000 абоната, да пише някакъв коментар. Мисля, че имаме една червена, но повечето са черни. Така че общо черна шапка. Няколко думи са апдейт за моята идея за студио. Всичко се случва. Просто не се случва в график. Нищо ново. Но, понеже извиках майстор и исках да получа помощ, за да го направя хубаво. Но майстора ми обяви една тлъста сума, с която аз не разполагам в момента. Мога да разполагам за в бъдеще, но не ми се чака повече. И затова си казах. По-скоро ми казаха: бъди си сам майстор. Ти си знаеш, който ми го каза. Стани си сам майстор. И така станах баш майстора. И сега съм облицовал стените. То е една дървена барака. Сложих снимка в Community Tab. Нещо си такова. Само един пост имам там. Но става просто дървена барака. Вътре сложих 5 см изолация каменна вата. Мисля, че тя е най-добрата 50 кг, която е най-плътната, мисля, че. След това сложих гипсокартон. Мислих да сложа OSB, но знам, че някой от вас полудяват, като говоря това OSB. Направо ни стържат ногите разни. Но реших да е гипсокартон, не OSB. OSB ще сложа само на пода, защото мислих ламиниран паркет, обаче трябва да се занимавам да си го нареждам. А пък и той малко пука, штрака по някой път. Аз естествено няма го наредя перфектно и затова реших направо някакво гумена подложка. И бам, отгоре едно парче OSB, защото то място е 2 на 3 метра, нещо такова, тя е малка барака. И отгоре като сложа един хубав килим, ще стане и машала. Така тавана също слагам. Вата също ще е с гипсокартон, защото и тавана е малко, е тъй. И това е вратата, ще слагам там разни гумени схеми, колкото мога да уплътня. И мисля, че ще успея да достигна този ефект, който търся. Но ще видим. Няма да казвам, няма да дам срокове, защото се изнервям вече. Като дам срокове, като не ги спазвам, затова няма да дам срок. Пачкам яко. Днеска съм пачкал, постоянно пачкам. Онзи ден ми дойдоха първата заявка от материали и за 2 часа вече ги бях на топорчо по стените. Сега ще направя следващата финалната поръчка, може би другата седмица. И след това се надявам вече да преместя техниката вътре и да видим какво става. И после пак ще има апгрейд и апгрейд.
знаете ма, че се имам идеи. И това е. Благодаря ви много за търпението. Благодаря ви толкова много за всички коментари през този месец и нещо. Мисля, че вече 2 месеца станаха, откакто ни качвах, но вие не спирахте с какво стана, защо ни качваш, какво става, защо ни качваш. Тия коментари ме изнервяха. Толкова ме натъхваха, Изнервяха ме, защото не качвах. Да, и затова изнервяха ме, защото не мога да удовлетворя тази ваша молба. Но денят настъпи и се надявам за в бъдеще отново да успея да се интригувам с интересни видеа и да я забавлявам и успокоявам и най-важното да има ASMR. ASMR. ASMR.